Дарбата говорене на непознати езици или ангелски езици, от Бога ли, има ли пророчество за нея? Нека да погледнем всички онези, които се подиграват с дарбата говорене на езици, които не я приемат и които я отхвърлят. Ще се опитаме заедно в рамките на 5-10 минути да разглеждаме какво Библията ни говори за дарбата говорене на езици. Нека да започнем с едно пророчество на Исус Христос, което е написано в Марк 16 глава 17 стих. Казва: „И тези знамения ще придружават повярвалите. В Мое име демони ще изгонват, нови езици ще говорят“. Подчертавам, повярвалите. Понеже повечето се придържат към Деяния на апостолите 2 глава и там, както е написано, че говорят човешки езици, нека да прочетем заедно. Деяния на апостолите 2 глава 1 стих. „И когато настана денят на Петдесетницата, те всички бяха на едно място. И внезапно стана шум от небето, като в учение на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. И им се явиха езици, като огнени, които се разделиха и седна по един на всеки от тях. И те всички се изпълниха със Светия Дух и започнаха да говорят други езици, както Духът им даваше да говорят. А в Иерусалим се намираха юдеи, богобоязливи мъже от всеки народ под небето. И като се чу този шум, се събра една навалица и се смутиха, защото всеки един ги слушаше да говорят на неговия език. И всички смаяни и очудени си говориха помежду си: „Ето, всички тези, които говорят, не са ли галилеяни?“ Да продължаваме от 12 стих. „И те всички се смаяха и в недоумение си казваха един на друг: „Какво значи това?“ Това си казваха онези богобоязливи мъже, които се намираха в тази страна. А други, 13 стих, се присмиваха и казваха: „Те са се напили със сладко вино“. Още тук може да погледнем как има хора, които се подиграват и не приемат силата и действието на Господа. В следващите стихове, които ще разгледаме, ще оставим вие в сърцето да си тълкувате и да разбирате дали езиците са от Господа и какво става, когато говорим на непознати езици. В Деяния на апостолите 8 глава от 14 стих нека да прочетеме. „А като чуха апостолите, които бяха в Иерусалим, че Самария приела Божието Слово, изпратиха там Петър и Йоан, които, като слязоха, се помолиха за тях, за да приемат Светия Дух, защото той не беше слязал още върху нито един от тях, а те бяха само кръстени в името на Исус Христос. Тогава апостолите полагаха ръце на тях и те приемаха Святия Дух“. Тук може да погледнете, че кръщението в името на Исус, т.е. във водното кръщение и кръщението в Святия Дух, са две различни действия и че е възможно да се приеме кръщение в Святия Дух чрез полагането на ръце. Нека да погледнем, когато идва Святия Дух и когато човек приеме Святия Дух, дали има някакво действие и какво е действието чрез идването на Святия Дух. Нека да отворим в Деяния на апостолите 19 глава. Да прочитаме от 1 стих. „А когато Аполос беше в Коринт, Павел, след като беше минал през горните страни, дойде в Ефес и намери някои ученици. Им каза: „Приехте ли Святия Дух, като повярвахте?“ А те му отговориха: „Даже не сме чули дали има Свят Дух“. И каза: „А в какво се кръстихте?“ И те рекоха: „В Йоановото кръщение“. А Павел каза: „Йоан е кръщавал с кръщението на покаяние, като е казал на народа да вярва в този, който щеше да дойде след него, т.е. в Исус. И като чуха това, се кръстиха в името на Господ Исус. И когато Павел положи ръце на тях, Светия Дух дойде на тях и говореха на езици и пророкуваха“. Тук вече може да погледнем действието на Святия Дух, как и какво става, когато ние се кръщаваме в Святия Дух. 7 стих. „И те всички бяха около 12 мъже“.
прочитам 7 стих с целта да си задаваме един въпрос, който ще погледнем. Те имат диалог с Павел и се разбират. Те са 12 мъже. Защо е било нужно да започнат да говорят на езици и да пророкуват? На кого е било нужно да говорят на езици, след като те са били 12 и след като Павел ги разбираше? Нека да погледнем почти същата случка в къщата на Корнилий. Първото кръщение в Святия Дух към езичниците. Тук е моята голяма радост. В 10 глава на Деяния на апостолите, от 44 стих, докато Петър още говореше тези думи, Светия Дух слезе на всички, които слушаха Словото, и обрязаните вярващи, които бяха дошли с Петър, се смаяха за това, че дарът на Святия Дух се изляе на езичниците. Как всъщност разбраха, че дарът на Светия Дух слезе на езичниците? 46 стих. Защото ги чуваха да говорят на езици и да величаят Бога. Нека отново си зададем въпрос. Защо хора, които се разбират, е нужно да говорят на езици? Нека продължаваме. 47 стих. Може ли някой да забрани водата, за да не се кръстят тези, които приеха Святия Дух, както и ние, и заповядат да бъдат кръстени в името на Исус Христос? Амин. Тук отново може да погледнем, че действието на кръщение в Святия Дух е различно от действието на водното кръщение. Апостолите никога не са били глупави като нас, за да кажат думите, които сега ние често използваме. И нека да погледнем кои думи често използваме, когато нямаме силата и нямаме вярата да търсим от Бог, за да ни дава, именно да ни дава духовните дарби, които са трудни за приемане. За тях се изисква вяра, духовност и отдалечаване от този свят. Прочитам думите, които много хора изопачават, без всъщност да погледнат края на Словото, което прочитат. И това е Словото в 1 Коринтияни 13 глава. Първи стих. Ако говоря с човешки ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал метещо звънти или кивал, който дрънка. И ако имам пророческа дарба и зная всички тайни и всяко знание, и ако имам всичката вяра, така че планини да премествам, а любов нямам, нищо не съм. И така продължава надолу. Но тук всъщност дали Павел казва, че няма смисъл да използваме дарбите, които той подрежда. Защото тук не се говори само за езиците, но тук се говори и за езици, и за дарбата на пророчество, и за всички тайни, които Бог открива на човека. И за вярата. Но дали Павел всъщност това иска да ни каже, че няма смисъл от тях? Нека да погледнем 10 стих. Какво всъщност иска да ни каже Павел? Но когато дойде съвършеното, тогава това, което е частично, ще се прекрати. Горе в съвършеното, т.е. в небето, няма да ни трябват нито да говорим на езици, нито да пророкуваме, нито да изцеряваме, нито да правим велики неща. Нито ще трябват проповедници, нито апостоли. Но тук на земята всичко това е нужно, за да изработваме спасението си. И това го разбираме, което и последно ще прочитам. В 1 Коринтияни отново 14 глава продължава. Стремете се към любовта, но копнейте и за духовните дарби, а особено за дарбата да пророкувате. Защото който говори на езици, той не говори на хора, а на Бога. Защото никой не го разбира, но в духа говори тайни. А който пророкува, той говори на хора за изграждане
и увещаване и утеха. Който говори на езици, изгражда себе си, а който пророкува, изгражда църквата. Желал бих всички вие да говорите на езици, а още повече да пророкувате. А който пророкува е по-горен от този, който говори на езици, освен ако тълкува, за да се изгражда църквата. Амин. Скъпи хора, не е нужно всички да говорят на езици. Не е нужно всички да пророкуват. Но нека онзи, който не говори на езици и е слаб във вяра, да ги приеме, да не обезсърчава онези, които говорят. Не ставайте мнозина учители, да не би да приемете по-голямо осъждане върху себе си. Не е нужно, когато някой не говори на езици, да бъде твърдоглав и да каже, че те не са от Бога. Не е нужно, когато някой не пророкува, няма силата, няма вярата, да каже и да бъде твърдоглав в това и да каже, че това не е от Бога. Има неща, които са от Бога, но дявола се опитва вече всичко да имитира. Нека ние бъдем мъдри да ги изпитаме, от Бога ли е или не е. Бъдете благословени.